Сега готов, чакай. Ай. Да. Излизай. Айде излизай. Там още отдясно. Айде, взимай си. Вляво. Леко вдясно малко. Вляво малко. Айде вдясно. Дясно. Ти викам дясно, ти вървиш като дясно, още вдясно. Давай напред, айде. Айде сега навляво, напред. Изкарай. Айде, бегай. Айде, бегай. Айде, прави. Напред. Ставай напред. Давай. Вдясно. Ляво. Давай. Дясно. Ай, леко напред. Дясно. Леко ще паднеш вътре. Абе, ще паднеш вътре, бе. В дясно. Дясно. Вляво сега, леко, вляво. Айде, оставай и напред. Аз спирам. Айде, влизай.